Все още не е ясно кой ще е кандидатът за премиер на ГЕРБ. Лидерът на партията не изключи възможността това да е той. ГЕРБ има два варианта. Премиер си имам. Мисля, че все още ГЕРБ по-добър от мене няма. Колко и нескромно да звучи. Такова правителство на малцинството надали е най-доброто, което може за стабилност и разбирателство да се случи в момента. По-точно, още не е узрял политическия ни елит, защото виждате, и Меси е на 30 кусор години, ма като влезе, ти вкара първия гол, България си има Меси в това отношение. Вторият вариант е да се излъчи неутрална фигура за премиер, за да има стабилност. Според Борисов, експертният кабинет би могъл да преведе страната през зимата. Ако мислите за хората, седнете, за това ни плащат на политиците. Да намериме формула. Извинявайте, ма Петков казва антикорупционно правителство на малцинството. Ма думата антикорупционна с визиономите на Кирил и Асен е нещо абсолютно несъвместимо. Борисов подчерта, че необходимо условие да се преодолее политическия инат. Според него предварително трябва да се разпише ясна програма за работа. Варианта, ако не се инатът, да се подпише един, образно казано, той дори няма правна стойност. Той има морална стойност. Чутре, ако се изметна аз или Петков или Нинова или който иде, всички ще го посочат с пръст, че се изметнал. Но като има написани 10, 15, 20 точки, ето искат бюджет. Разписваме го бюджета и го правиме. Борисов коментира и отговорът на България на решението на Нидерландия да ни спре за Шенген. Той заяви, че ГЕРБ няма да подкрепи решение страната ни да бойкотира всички предложения на Нидерландия на европейско ниво.